Здравейте, драги зрители на YouTube. Днес ще ви покажа как се оцелява на нов World. Без шеги, без нищо. Ново оцеляване ще го напиша. Всъщност ново лоло. Така ще го пиша, защото ми е по-смешно. Дано да ви хареса новия ми клип. Сега го почвам. Да, в момента снимам. Просто искам да се уверя, че снимам наистина. Защото пред миналия ми клип се оказа, че не снимам. То не беше клип, смисъл. Не съм снимал и съм играл само етей на празно. Затова в началото на моя клип на Катамасия, там на моята програма, която снимам, не се очудвайте, ще чуете някакъв глас до 4-та минута, там има нещо. Не се сърдете на мен, а на тъпата програма. Така, сега за начало ще... Така. Взимам двете каменни кирки и правя от тях. Сега ще ви покажа какво ще мога да направя. Сори за лага, но заради снимането и в момента заради критването на новия World малко лагва, но надявам се да ви хареса. Не искам да лагва, но самия комп не е толкова мощен. И всичко ми е увеличено. Сега първо ще се направя една дървена брадва. Надявам се да ви хареса. Аз съм, да кажем, малко добър. Днес ще кача клипа. Може, ако искате да се абонирате. Аз не искам абонирания, искам харесвания. Ще има един Христо ще в моите клипове. Той е единственият, с който иска да снима с мен. Другите снимат на обикновения Майнкрафт, защото им лагва. Така наречения лаг им пречи. Но за мен лага не означава нищо. Надявам се да ви хареса този клип. Просто се притеснявам и затова повтарям думите. Сега първо да намерим къде да се скрием. Второ, сега ви казвам как да оцелявате, е лесно. Второ, намерете си кораб с пирати. Ама не голям, малък, маничък кораб. Намират се във водата, на сушата понякога, разбити. Ако видите нещо, което ви плаши, не влизайте в него, може да е нещо гадно. Има гадни неща, които плашат някои хора, не и мен. Аз не се плаша от Minecraft Hexed мода. Но има хора, които имат слаби сърца. И затова не е предпочитание да ходят в някой от всичките, как да ви го обясня, от някой от всичките нови портали. Има нови портали, да. Има някои, дето много стряскат. Аз се стреснах от единия, право ми изкара къла. Просто влизате и всичко е невидимо. След това, като исках да се измъкна, исках да падна от света. Падам. Пише, че съм паднал от света, майта ми, че после ми ги даде. И имаш някакво око. И не можах, просто едва ме обидиха пак да играя. Много се стреснах. Но аз не съм със слабо сърце. Гледал съм много гадни клипове. Босайде, много хубави клипове снима, може да гледате от него, ако не ви харесат моите. Аз съм нов в снимането, затова може и
първите ми клипове да не ви харесат. Но все с новите клипове, когато правя нови клипове, извинете, че повтарям, просто се притеснявам. Когато снимам вече другите клипове, ще са по-хубави, ще съм на мултиплеер, на LAN връзкаде. Защото ще снимам с приятели, защото по-хубаво е да снимате с приятели, отколкото сами. Аз все пак това предпочитам. Ето сега, например, ми трябва помощ от приятел, но пък нямам кой да извикам. Погледнете, по принцип не са толкова много, просто сега толкова ще са се спълнени. За предпочитание си правите гигантски меч. Ето, убиха ме. Разбира се, че ще ме убият, че са по-силни. Съжалявам за дето умрях, но аз нарочно го направих. Можех да оцеля. Чето има стресна. Ако щете ми вярвайте, нарочно умрях, защото ми харесвам бонусите. Това никога не съм виждал, ако щете ми вярвайте. Джаспър! Въпреки че не знам какво е това. Джаспър блок. Това може да е някакво от странните пещери на новия... Мимик! Мимиц! Мимиц! Казват са от много гадни мимици, които, както видяхте, пак ме стреснаха. Умри, бе, гаден мимиц. Но пък пускат ектоплазма, с което не знам какво може да се направи. Да, никога не нападайте коневете на Hexed мода от Techniconcher. Не, че са страшни, но просто могат да ви убият. Мълчо е дърт консмотан. Така, този клип да ви хареса. Много бих се зарадвал. Ще видим кой ще ми го хареса. Надявам се да има някой свестен. Не просто е така да ми давате харесване. Искам да знам, че сте ми харесали, да ми пишете коментари. Да пишете: аз харесвам това, онова, аз не харесвам това, онова. Ще ми пишете кое харесвате и кое не харесвате, за да знам какво да снимам. Кои кадър да изрязвам. Просто искам да ми правите коментар, да казвате: това не ми харесва, така и така. Би по-хубаво било такова да бъде, например, ако снимам без, например, ако не съм снимал по боища, например, ето като сега, да се бия с босове, пишете. Ще правя хубави клипове заради вас. Креконайт. Не искам да го губя. Това е една от най-силните брони в играта. Умри, бе. Те нищо не дават. Няма смисъл понякога да ги биете. Но може да ви пусне Golden Iron Mage. Бе, колко време ще го бия това, бе? Бе, умри, бе. Край ще го забухам с панталонките. Айде, умри, бе. Толкова ли е трудно една Hunted Armor да умре? Умри, бе. Накрая ще умра, да ви кажа.
Знаете ли какво, не започнах изобщо добре, по-хубаво е да затворя това и да направя една нова връзка, в смисъл аз. И нов ще напиша, така. И почнали, няма да се лигавя, нищо подобно. Може да влизате в моето хамач мултиплеер, така ще се казва, 1, 2, 3 паролата. Ето ще ви покажа дори. Ето го мултиплеер. Не е пълно и може да влизате и на FOFO 1280, то пак е с 1, 2, 3 пасворда. После ми искате скайпа, давате ми, ако искате да играем. Ако имате техноланчър, може да влезете и да ми поискате скайпа. Мой скайп е mitko.vranski. И се надявам да ви хареса моя клип, който в момента започна мега добре. Мега, не супер, мега. Когато съм с приятели ми е по-разпочнато, но когато снимам сам е по-трудно. Съжалявам за лага сега. Лагна, явно прави голям кадър. Вече е голям. Сигурно ще лагва от тук нататък. Не много, но в някои случаи може и да ми лагне компа и целият клип да се провали. Заради това някои клипови може да стигат до някъде и изведнъж да спират. Ако чувате нещо, не му обръщайте внимание. За сега. Сега ще направя на първо пак гигантски дървен меч. Задължително това е вашето начало. Може да се направите и копия за предпочитание, ако искате. Ако искате. Ето бървинки, идеално. И така. Май ми е лагна. Не е лагнал. Извинете, пак за лага. Ето пак лагна. Явно в момента прави и обработва файловете, защото става се по-голям клипа. Или пък не знам. Не съм снимал до сега. Бях снимал, но нещо се чуваше в клипа и може би другите зрители щяха да го чуват и не ми хареса, просто и го изтрих. Съжалявам, за което бях превзел самък с един мой приятел. Хекстон есенция. Бях превзел да си продължа. Бях превзел един замък, но съжалявам, че спрях този клип. Не че се извинявам на вас. Сам съжалявам за себе си. Не за себе си, ами... Но съжалявам, че го спрях този клип. Ще много да ви хареса. Убихме некромансър. Но пък тогава не го снимахме и затова аз предложих да го спрем, но той каза не. Моят приятел. Казва си Христо, аз се казвам Митко. Утре пак ще снимаме с него. Мисля, че този клип ще е около 30 минути дълъг. Или докато превзема замъка. Може да е на 2 части. Надявам се днеска да имам поне едно харесване. Единствено, освен от мен, аз не сам да си го харесам, и ви дадете по едно харесване. Кажем, 4 човека да дадат по едно харесване, няма да е голяма загуба. Дори да си имате канал, какво. Аз харесвам. Харесвам на други клипове, пък Босайда има хубави клипове и аз имам канал. Ама харесвам на другите клипове. Дори някой може да ми напише да му гледам клиповете. Само кажете. Аз слушам и изпълнявам. Може да гледате и про видео Зи, то е много яко.
мен ужасно много ме кеф. Гледайте за слушам и изпълнявам най-яката пародика. Много е смешно. Така, стига съм говорил за канали. Да се съсредоточа. Така, там е диамантен. Може и про видеози да ми го хареса, ако искам. Защото на мен ужасно много им харесвам тяхния канал. Много е хубав. Има смешни работи. Особено слушам и изпълняваме един от най-смешните им клипове. Надявам се това да не е фалшив канал, по който просто са заснели кадър и просто са го поправили. Надявам се наистина да са правили такива простоти. Не простоти, ми смешни работи. Много е смешно, гледайте го за предпочитание. Ако искате, ако казвам за про видеози, ако ми харесаш клипа, моля се да ме едно абониране поне. И за протокола, не знам как се казва. Искам да кажа, че имам много добри приятели, но с някои не им стават хамачетата и не мога да снимам с тях. А пък иначе бих снимал, с всеки бих снимал, но никой не иска да снимаме. Само това момче и Христо каза, няма проблеми, бих снимал. Не, че той си няма канал, той наистина няма канал. Не, че е алчен, не искам това да кажа, той си е добро момче. Много хубаво снима, хубаво говори, не се притеснява като мен. Всъщност се. Но пък какво си, ти би се притеснявал на първите си клипове. Дори и Посайден мисля, че се притесняваше. Не съм гледал много негови клипове. Но мисля. Един приятел от чужбина ми е казал, че май се е притеснявал на първите си клипове. Така, в момента ще унищожа този гаден некромансър. Ще го унищожа. Така. И атака. Аре бе, какво стана? Лагна ли бе? Но се не види понякога не лагва. Айде пак. Тъпите си теле. Аре стига с тебе. Не хич честно. Така, умирай, куче. Некромансър се е махнал, бе. Супер айтъм, супер. Майко мила. Майко мила. Мале мила. Так, от бутс. Идеално. Биг раница, биг раница. Как се направя малко. Добре, че не го направих. Така, малко хляб. Още хляб. Бос. Ерим, ако ще пусна. Те го... Не ми се качва после пак. Ще го оставим и ще погледнем. Той няма да изчезне. Ето, има скелетон. Спирмен. А сега е време за джамп! И бос. Но мразя такива босове. Вижте ги, като са кадни.
Идеално щит, който мога да го слагам май като нагръдник. И пантонки шлем, нещо не. Ето може да се слага като... Да ви го кажа като... Да, като нагръдник. Идеално изказване. Сега просто нямам какво да говоря. Не се очудвайте защо не говоря, защото няма какво да говоря. Какво да се прави без приятели, които не че нямам. Просто в момента никой не е на линия. Абсолютно никой. Никой. Като никой няма какво да правиш. Гледайте как се побил мамут. Умри, бе. Скейл, супер. Ако питате с какво се прави скейла, броня, да съм отговорила на въпросите ви. Перфекто! Намерих си къщата. Аре, махай се, бе. Махай се, ще спа, бе. Така, буп-буп. Идеално. Така и майко мила. Но пък какво? Сега съм мега екипиран. Мега екипиран. Сега имам майко 4 легла. Толкова сигурно с толкова приятели ще снимам следващия клип. Сега е време за сън. Време за сън. Това мисля, че ще е най-яката част от клипа. Винаги, когато е веселата част, е най-яката. Винаги. Така. Имам идея. Така. Не, нямам идея. Така. И обратното. Не. Дай нужно. Сами тук е ти. Не знаех, че от 16 часа в Майнкрафт е нощ. Не. О, мен. Майко мила, пак хубави айтъми. Така да се сетхолнем. Чакайте. Сетхол. Оп, шит. Ей, смотан. Точно не влизаш в къщата, люба. Си остави айтъмите. Не, бекраницата ще се нося. О, не, лак. Лак, гаден лак! Пункт ми е преграл компа и заради това. Не, няма. Шет, ко държи това, бе? Това е есенция. Но ма кефи поинт за есенцията. Искам това да кажа на зрителите, че най-яката е поинт за есенцията, защото може да тровите отдалеч. Кофтито е, че не действа на зомбита. Не се очудвам изобщо, защото те са умрели. Извиняйте за това шепнене, просто звучи по-страшно. Но и смешно, едновременно и двете.
се плашете от бос зомби. Освен ако не е с много кръв. Нито пък от бос паяк. Такива неща, ако имате само един бик каменен сорт, ще успеете. Ама трябва да е бик. Само да кажа, не искам да обиждам той, който е създал Майнкрафт, но този, който е създал модовете е по-добър, защото може и да е същия. Но модовете са по-хубави, защото Big Sword е по-силен от обикновен диамантен Sword. Диамантен, нали, ето, не, аз съм го оставил. Обикновен диамантен меч с Enchant, Sharpness 3 и да кажем колкото един Ender меч тук. Трябва да е с Sharpness 3. Не, тогава се сравнява само на диамантен Big Sword. Да говорим за недърския ендера, от ендер измерението, другите има много мечове, малко кокали мечове. Това е отвратително и едновременно яко. Обичам да правя комбинации. Отвратително и яко си пасват идеално. Сега целта ми е да намеря кораб. И намерих кула, която ще обера плюс. И плюс. Плюс. И плюс. И плюс. Те ще повтарям докато плувам и скачам. И плюс. Плюс. И дали ще има плюс? Дали ще има плюс? Не. Плюс. Плюс. Така, вече свърши. Колата къде е? Не е било кола. Ах, тия гадове. Плюс. Бум. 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 Уики. Уики, бум. Бум. Уики, уики, бум. Бум. Уики, бум, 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 бум. Сериозно? Само едни мамути да ви са ми видели грозните тук. Ха! Не може само хваниш. Майката! Не! Той портан никога не влезе, че са прецакат и много гадно. Гледал съм клиповете на Босайде или на Знака бяха. Между другото, няма да публикувам нищо за тези хора, защото и не е хубаво да се говори зад гърба им. И никой не би искал да му говорят зад гърба, дори и аз. Зависи Знака, се пада малко готин. Има много хубави клипове на Майнкрафт. И хубавото, че е известен човек. Мисля, че той е първия, който е снимал на Майнкрафт. Или пък е гледал от някого. Не знам, не съм сигурен и не искам да обиждам. Плюс. Но макефи, като падам във водата и да викам плюс. Ма само като съм във вода. Не, че не е интересно. Като падам от високо и като винаги виках плюс, имах тик. Много гаден тик. Винаги виках плюс, плюс. Направо на мен ми омръзна да го викам и накрая не говорих цял ден на никой. На никой не говорих. И съм махна тика. Много лесно съм махна тика, като не говориш цял ден. И поне един час. О, но... Йо, кой ти нещо не съм го виждал до сега. Умре, бе. Йо, кой това са? Бле. Йо, имаш и две сърцато и нещо. Ако ви не сте се отвратили, аз ужасно. Ой, Вера, за кой е това пак са? Са тия тъпочи. Шит.
Waiter Draw Plus. Гледайте сега как се прави. Вода, яко. Това е мега яко, бе. Майко. Това... Казах го вече, че е мега яко. Ти пиеш вода и ти дам половин сърчици. Много приятели съм го казал, никой ни... Защо не им вярвах? Сам на себе си не вярвам, но вече го видях с очите си. И съм уверен. Плюс. Вау! Стига, бе! Кула от санд? Не мога да повярвам. Но нямам кирка. Проблем. Трябва отвътре, ако взема айран. Задължително кирка, че ще умра иначе. Те или иначе аз няма да умра. О, шит! Не се знае всъщност. Много е гадно, като имат такива обувки и отрова. Много гадна комбинация. Въпреки че аз обичам комбинациите. Така, извинете за малката пауза. Вие няма да усетите. Смисля, че съм телепортнал, ми е лагнал. Просто спрях, защото... Така. Не ви интересува. След малко ще трябва да ставам и ще сложа клипа да се преобработва. Така, много дълъг стана, заради това много бавно, иначе ще се качи, ще се преобработва. Който е снимал, ще ме разбере. Но само който е снимал. Извинете за спирането на клипа, но просто ми омръзна сам да играя. Просто това няма като си сам някой да правиш. Пак казвам. Че сега ги щупих. Те през 2 секунди ли растат, бе? Плюс. Не, този тип няма да се плюс. Мале, аз нямам клипове плюс. Извините за плюсто. И така ще свършим моя клип. Дано ви е харесал.